Благочестивому и православному българскому народу, правителствующему сим клетви воинство, да помянет Господ Богу Царствие Свое, всегда и присно и во веки веков. Архиерей Святое Преосвящение Владыку, да помянет Господ Богу Царствие Свое, всегда и присно и во веки веков. Святейшего Отца нашего Неофита, Патриарха Болгарского и Митрополита Софийского, со священным Его клиром и богохранимо Его паствею, да помянет Господь Богу Царствие Своем, всегда ныне и присно и во веки веков, весь священнический, диаконский и монашеский чин, весь благочестивый и православный болгарский народ, правительствующий сим клити христолюбивое наше воинство, да помянет Господь Богу Царствие Своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Архиерейство Твое, Преосвященнейший Владыко, да помянет Господь Богу Царствие Своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святого храма сего, предстоятеля, священнослужителей, настоятелей, поющих, служащих и труждающихся зде, вас и всех благочестивых и православных християн, да помянет Господь Богу Царствие Свое, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Время живота нашего в мире
видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин.